Макрокомикс, история от Дъгбук, през 24. Отделяне инвестициите. Част 5. Вървете и не се връщате, докато чужденците вече не са заплаха за нас. Догмата. Чувате ли, кучета? Смахнати жители на града ни търсят. Плюйте си на петите, деца. Няма полза, под смърт. Те се приближават все повече. Дали имаше начин да му отвлечем вниманието? Сети се, нарязаният салам. Да, точно това го даде Фест. Кучетата обичат деликатесно зо. Ще забравят за нула време. Хей, кучета! Хей, какво правите, кучета? Хайде, тръгвам да заловим чужденците. Джов, не се забавиха много. Грабаните чихуа-хуа отново са подирите ни. Един последен шанс, дайте ми пеперницата. Ще потърся пипер по следите ни. Гениално, няма само ние да кихаме. Да, храбри, за да използвайте уникалните си нозове, за да увича плячката. Апше! Така ще ни спечели малко време. Ще тавади горе мен, затова трябва да се разделим. Сигурно ли си, че чудовно приемете добрата сделка, когато ви я предложат, бягайте. Излязохме от гората. Вижте на малкия път там долу. Камион за доставки. Шофьорът излиза от замаскираната вода в склона на планината. Той натовари камиона кашони. Какво ли има в тях? Камионът потегли. Да видим какво има зад вратата. Тъмето не е лапче. Много загадъчно. Под смърк. Накъде ли води? Има само един начин да разберем. В това време, според картата ми, градчето Черджалда трябва да е тук някъде. О, сърце мое! Чичо Скруч! Доналд, ако можеш да бъсна, карай бързо, после ще ти обясня. Дай газ! Брей, говори сериозно. Добре. Трябва да се отдалечиш колкото е възможно повече от този град. Не от тук. Никога не си умел да даваш указания, племеннико. Вижте нещастия на тръпник и точно там, където го искаме. Добри граждани, хванете го! Каква е тази мелодрама? Кой е онзи надут глупак Доналд? Кметът. Той пази изворната в града, която лекува простуда и те прави здрав като бик. Сериозно? Ако шамфът и история е истина, може да предложи да купи правата суха вода за тлъста сума. Старият пъток е чужденец, предачете предсказанието. Това беше част 5.